Здравейте и добре дошли отново в канала на Студентски дипломатически клуб. Днес ще говорим за гласовете "Не подкрепям никого" и какво се случва с тях. Смятам, че това е протестен вод. По принцип, моята представа е, че този глас е за хора, които не харесват нито една от двете страни в последния балтаж. Според мен се разпределя по много неясен начин в полза на загубилите. Като ще чуем мненията на граждани и студенти и накрая ще има обяснение за действителната съдба на гласовете. Гласувахте ли на последните избори? Последните избори няма възможност да гласувам, за жалост. Да, всичките последните 2 години. Да, гласувах, бях специално в Бургас, гласувах и винаги се старая да упражнявам правото си на глас. Знаете ли какво се случва с гласа "Не подкрепям никого"? Смятам, че това е протестен вод, обаче имам и друга теза, че този вод се разпределя на останалите партии пропорционално. Означава, че не подкрепяте, не давате гласа си за останалите партии. Дали знам? Не мисля, че някой може категорично със сигурност да каже. Със сигурност също така е по-добре да има такъв глас, отколкото изобщо да няма глас, за което аз съм виновна последния. Добре. На последното гласуване. По принцип, моята представа е, че този глас е за хора, които не харесват нито една от двете страни в последния балтаж и са по-неутрални. Някои хора гласуват против другата партия или човек, който се избира. Нямам конкретна представа какво се случва с този глас. При отчитането само, че се разпределят към останалите партии, така че малко вота "Не подкрепям никого" не е особено най-добрия избор, ако желаете промяна в политическата ситуация. Какво се случва с тях точно? Може би колегите от Португалия или пък от вашия клуб са много по-запознати, което би било според мен много да се информира малко повече по въпроса, което е страхотна възможност в момента, да. Мислите ли, че е действителен вод? Не съм убедена. Честно казвам, нямам представа, не мога да кажа дали е действителен. Не знам, интересно ми е наистина. Чела съм доста статии по този въпрос, но не съм сигурна. Това е сферата на конспирациите. Предполагам, по принцип би трябвало да е действителен, би трябвало да се зачита всеки глас, независимо дали подкрепяш някого или не. Значи мислите, че е протестен вод? Възможно е, може да се каже като протестен вод. Има нещо такова. Като протестен, мисля, че най-големият знак на протест по-скоро би бил хората да не отидат, а не да не отидат и да тикнат квадратчето "Не подкрепям никого". Гласувахте ли на последните избори? Винаги гласувам. Да. Не гласувах. Знаете ли какво става когато някой гласува "Не подкрепям никого"? Не би трябвало гласа да се зачита, т.е. да не отива към никоя партия. Според мен се разпределя по много неясен начин в полза на загубилите. Знам, че доста голям процент напоследък е гласувал за "Не подкрепям никого". Не подкрепям никого е по-добре, отколкото въобще да не ходя да гласувам. Добре, знаете. Защото по този начин става бройка или поне като статистика влиза една бройка, която съответно партиите вече че правят равносметка защо и как не са го привлекли и отчитат плюсови и минуси. Докато въобще не гласува, означава, че все едно не съм гражданин на тази страна. Тоест, има ли значение този вод реално, когато се гласува неподчинен Не трябва да има значение. Защо? Трябва да се отчете, т.е. да не отива към никоя партия. Просто се счита, че Човек е гласувал, но не е подкрепил никой. Бихте ли го определили като протестен вод? Да. И според вас действителен ли е един такъв глас? Смятам да. Не е действителен, доколкото съм чувала реално, после разпределят гласовете спрямо всяка партия на този вод. И реално твоя вод отива при някой, който е преценил системата. Окей. Това значи ли, че е протестен вод? Да. Не
смятам. Със сигурност има и хора, които може да са с тази нагласа, но лично аз не съм била с такава нагласа, просто не съм смятала, че никой от кандидатите не е бил достатъчно подходящ и съм решила да не подкрепя никого, така че... Смятате, че се случва с вота не подкрепям никого? Знаете ли какво се случва? Добре. Смятате ли, че е протестен вод, когато някой гласува така? И мислите ли, че е действителен? Дали се зачита някъде? И мислите ли, че е действителен? Не. Има ли значение вода, след като се разпределя? Мисля, че за него не подкрепям никого. Като цяло човек трябва да гласува и да изразява своето мнение. По този начин се развива неговия град, държава, бизнес средата. Добре, значи мислите, че е действителен вод? Действителен, по-скоро действителен. А мислите ли, че е протестен? Да, също. Има го и този вариант. Да. Не гласувам никого, пак е протестен вод, до толкова доколкото нито един в дадения момент от партии, коалиции или кандидатите, не е успял да ме убеди в своята теза. Добре. В това, че може да управлява и аз да дам съгласието си, вота си, точно тази партия да му... Тези, които са, не са успели да го направят. Истинските гласове се разпределят както са си, а гласовете не подкрепям никого, остават самостоятелно като за графата, да се покаже, че хората не са подкрепили никого. Не се преразпределят всъщност. Знаете ли, че всъщност не се преразпределя, а остава като за статистиката да се зачете избирателната активност, но не се преразпределя, защото има значение за евентуален референдум. А всъщност не се преразпределя, както повечето хора си мислят, се зачита само за статистиката за избирателната активност, която има значение при референдум, евентуално, но си остава като отделна графа.